ходя по гащи, да е тъмно, да няма... Това си човещинка сега, все пак. Има ли разлика между Азис на сцената и Азис извън сцената? Не, виж, разлика няма реално, но емоцията, когато съм Азис на сцената, съм много емоционален. Вкъщи гледам да съм по-обран, да ходя по гащи, да е тъмно, да няма... Това си човещинка сега, все пак. Да ми помага домакинството. Наистина, няма огромна разлика. Както си седя нормално на дивана вкъщи, изведнъж мога да стана, да запея и да кажа: ей, слушайте, какво мислите за това нещо? Това съм аз. Може да очаквам някакъв дует с Селина? За мен ще бъде чудовищно щастие, ако ние с нея намерим правилната песен. Ние я чакахме 20 години. Тя се появи и сега всичко е в нейни ръце и на менеджерите й. Какво би казал на нашите зрители от Party Hub TV? Искам да последвате, моля ви, Клуб 33, да лайкнете видеото и да напишете коментар: готин ли е водещия или не е готин водещия? Чакам коментарите, ще чета и ще лайкам и даже може да отговарям.